Renuvion, или позната още като J-плазма, е мини-инвазивна интервенция, която цели да стегне кожата на пациента. Renuvion е комбинация между радиочестотна енергия и студен газ хелий. Наричаме я още хелиева плазма или студена плазма. Прилага се в подкожието, като правим много малки отвори на повърхността на кожата, проникваме в дълбочина и прилагаме въпросната хелиева плазма върху структурите, които придържат кожата към мускулатурата, съединителната тъкан на пациента. На момента още съединителната тъкан се съкращава и ние прилепваме по-добре кожата към мускулатурата. Доказано е, че радиочестотната енергия е най-мощният стимулатор на колагенообразуването, доставяйки достатъчно количество радиочестотна енергия в зоната, в която обработваме. Ние гарантираме, че след време пациента ще има по-опъната, гладка и стегната кожа. Renuvion има моментен ефект на базата на контракцията на съединителната тъкан, докато прилагаме интервенцията, и ефект, който се разгръща в последствие. На базата на приложената радиочестота се оформя нова колагенова матрица и кожата се опъва и изглажда на повърхността й. Ако желаеш да разбереш повече относно процедурата Renuvion J-плазма, изгледай следващото видео.